Снимаме ли, бе, хора? Да, снимаме. Голяма разходка му падна. Кой ще правим тази вечер? Не знам, човек, аз огладнях. И аз не съм много гладен. Не сме яли нищо сериозно. Яде ми са много сладко, човек. Не, ай... Яде ми са баклава. И на мен. Баклава, бе. Има ли, бе? Има баклава във вас. Кой я направи? Домашна ли? Домашна ли? Да, бе, майка направи. Аре, аре, човек. Айде. О, направо пърчим. Много обичам баклава. Заключи. А, така. О, баклавичка, от кога не съм ял, човек, имам желание. Какви са тия, бе? Някакви ни гледат май там. Според мен са просто клошари. Някакви клошари, сигурно. Не мисля, че са следили нас. Все пак вече има всяка хора и трябва да се пазим. Да. Ма вижте хора, те просто да гледаха и трябваха да бяха да долу и сега изчезнаха. Къде оти... Това е на уст... Его, виждаш ли го? Ей там. Къде? Ей там, ей там. Къде, брат? Къде? Ей там, виж. Оооо, че? Виждате ли ги? Ей там. Те верно дава покрест. Аре да пресичаме. Това е много неадекватно. Това е много неадекватно в момента, да. Трябва да внимаваме, да, но... Ей, сега след тая кола да минем ли? Аре да минем. Добре, оттахме да пресичем полгата. Ей, сега и тая половина, без да ни блъснат. Ей, сега. И другата половина е пресакана. Почти стигнахме до блока на нашия приятел, който има домашна баклава. Инстаграма ме е Тодоров, екс на оператора е Мишал тогава, а това е белката долна съва. Линк надолу в описанието, може да напоследвате веднага. Да ударите по един лайк и да печелим парички, за да можем да направим следващия клип. Не, не. Вече пристигнахме до входа. Да, и сега ще отворим. Е, тук сега се качихме горе. О, най-сетне. Сълчик, аз се чуех за това. Да, бе. Не, хора, е събоне. Цъкай кръшката. Ти без обувки ли си, бе? Аз още от 9 съм те, бе. Не си ли е студион, като си навън без обувки? Не. Не са ли мокра тия чорапи, интересно ме? Не. Ще се бориш тук на нещата. Добре, бе, бе, секунда само. Не очаква, че е там вътре в стаята, аз си седя. Окей. Добре. Супер. Тук е топличко, приятно вънка, голям студ хора. О, да. Много жарно. Абе, Геш, къде е баклавата? Кара, човек. Е, брат, вече сме тук и всеки момент ще... Чувате ли това е? Да. Какво е това, човек? По принцип е от тавана горе, в смисъл. Става се чуят някакви звуци, не знам какво шки ли има или... Очевидно това. Винаги как е възможно? Винаги ли така се чува, бе? По принцип... През нощта около 3 часа. Чай секунда, колко е часа? Колко е часа сега? Как се... Откъде се чу това, бе? Това за първи път чувам такива звуци, човек. Това не е нормално. Аз съм сигурен, че има нещо, но... За сега... Това е много неадекватно. Той между другото, кой е гледал тук, бе? Къде е телефона, бе? Не знам къде. Да не е на терасата нещо. Кой е гледал тук? Гледал 3AM Challenge, бе, гледал. Това е предизвикателство. Това защо го заварихме така? 3AM Challenge. Аз сигурно това гледам. Колко часа е сега? Сега е... 2:30, по принцип така. Някъде до толкова часа. 2:30, 3 ли, нещо такова. Бъй, човек. Мога да направим 3AM Challenge, човек, предизвикателство. Бъй, да, бе. Не, не. Мако сега няма баклава ли, бе? Вие ли сте надъхали за такова предизвикателство? Ма аз гладен не мога да го направя, човек. Не... На мен много ми се едеше баклава, човек, но май ще трябва да оставим гладни. Ми утре вкъщи ще ям. Яво нашите се изяли. Мако сега викаш да направим 3AM Challenge? Еми, аз съм крайно надъхан да го направим. Може да. Ми давайте хора, ние сме. Не е сега то половин час. То половин час, аз обаче ми се ходи до туалетна, човек. Е, не, добре, човек. Е, ще дам направо камерата на някой от вас. Да, хора, сега ще го изчакаме. Нашия приятел отива до туалетна. И така, общо взето. Много кофе, всяка вечер се чуят някакви клипове. По принцип живе в
блок в града, да кажеш, че на село някъде не е, ама... Не мога да повярвам, хора. Рече, какво стана? Не съм се бавя, момче. Той е... Какво стана с този човек? На мен ми се приходи до туалетна и аз отивам, не мах те вече. Стана? Джемка. Джемка. Защо? Той не отговаря. Той е Джемка. Чакай да светна. Джемката не отговаря, човек. Заключи начинник, заключи на. Джиме? Джимето го няма и може да е потънал в фекалиите си. Сте глупости. Добре, това ще. Не знам, не отговаря. Да не се е знаменал. Може да кажеш. Не знам, човек, може да е тръгнал. Още е цъкнато там и е заключено, няма лойка. Би трябвало да е там. What the fuck? Джиме? Остана, бе. Е, що забавя толкова? Аз по принцип така се бавя. Е, как бе? По принцип просто така се бавя малко. Си гледам как телефон. Как се бавиш така, бе, човек? Ето половин час, нищо не е. Просто искам да отида и да се изпикам. Я ще се видя. Аз си слушалки слагам и сигурно не съм те чул. Ако си чукал нещо... Брат, аз чуках мега много и ти виках... Да, аз по едно време се причу нещо, ама май чух петело, човек. Петело? Петело, този, който чухме по-рано. Да, ония, дед чухме по-рано. Някакъв петело, човек. До ония звуци, които Геша каза, че отгоре се чуват, нали така? What the fuck, човек? Не, не може да бъде. Добре, момчета, вече 3 часа и 3 минути. Стана ли? Да, сега ще отидем горе да видим какво се случва, какви са тези звуци и да видим какво има като цяло. Да, нека да проверим. То на устрани звуци бяха, човек. Хората ги интересуват, чуват са звуци отгоре, трябва да разберем какво. Да, човек. Хайде да видим. Какви са тези звуци веднъж, завинаги да решим. Съществувахме свръхестествени неща. Ах, само плаши не знам. Яш, човек, много е страх. Странни работи. Това казвам, за първ път чувам такива неща. За тия работи, човек, до сега ясно съм чувал нещо такова. То това кеш, той е апартамент, никой не живееше, нали? Той е ваш. Кажа отворена лад. Нека открием тук. Нещо. Чуваш ли звука? Кокошката. Това там е. Какво пише, бе? Мистербокс поручи сега. Я, чакай. Мисли, чакай малко, бе. Какво ще стане, бе? Внимавайте, хора. Може да е много опасно. Може да. Абе, поръчай да видим какво ще стане. Добре. Какво беше това, бе? Какви са тия гилове, бе? Какво се случва, бе? Какво е чука, бе? Тая врата не пише. Да се спори напреди малко. Чакай. Ако може да е това, бе? Хора? Страх ме, хора, не мога. Кутията, човек. Кутията. Поръчах не до 10 секунди. От обозвука на кокошката, човек. Кокошката, чуваш ли, бе? Чувате ли, хора? Чувате ли? Това не може да е истина, хора. Хора, ще отидем ли да го отбоксим? Ами, хайде. Ето, иска си ли тия свещи да не се запали нещо там? Не знам, че е купил. Абе да го оснем, просто някой може да сваля някой там. Маша се купил. Това не съм пасен. Това да не е. Нужно пасен. Това как се случва в момента точно на нас, човек? Имам предвид. Не съм очаквал. Абе, ето го отбоксен. Това да го оснем, тук може да е на някой или сам. Да не си го търсят после, да ви занимават с глупости. Добре, е ли вратора? Отиваме и го отбоксваме сега. Окей. Хубаво. Добре, взяваме го и отиваме. Давай. Тежи ли? Я как се чуват? Не знам. Че има много работи вътре, не знам. Много работи ли има? Надявам се само да няма забранени вещи, защото могат да направят нещо. Да. Това сме с тази бокс и веднага да бъде до
всякакви възможности. Не знам, човек. От самото нищо просто дойде кутията си част от секундата. Аз... Да, какъв беше той, гейски сайт, бе? Какъв беше този сайт, след като натиснах? Някакви гео, бе, човек. Сериозно, само с това ли се облика и тази кутия? Не знам. И са написали Mystery Box. Мистериозна кутия. Мистериозната кутия. Ооо, бисквичи. Има Библия, Библия, човек. Те да не са религиозни. What? Не знам кой, кой е религиозен вече, бе? С чупени очила, без, без стъклата. Четка за коса, човек. Четка за коса. Аз дори нямам коса, човек. Аз имам. Някакво око, човек. Ааа, кой е това, бе? Това, махай го, трябва го скрием от YouTube, това, бе. Не, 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 това ще отхвърлим. Марля ли е това? Това е купче на Рубик. Купче на Рубик. Това перки от хеликоптер не са? Май да. Това възможно ли? Може да, може да са ги свалили. Щупе на камера. Каква е тази камера, бе? Не знам. Може да има нещо качено на нея, знаете ли? Сериозно? Да, може някой ден да я видим. Добре. Ако може слага SD карта. Кой е това, бе? Кой е това? Някакви наркотици? Не ме казвайте. Не, не, не. О, не, това не е много за... Не ме казвайте, че са сложили бисквита, човек. Ааа... А, дори не искам да я парам. Ужас, човек! Ужас! Течно за вейп, какво? Течно за вейп, ли? Какво ще стои цената? Това възможно ли? What? 7 лева. 7 лева, човек! Портмоне. Което е портмоне? Има ли нещо вътре? Пари има ли? Прасно. Има и перка от друг хеликоптер, която е била щупена. Това е много странно. Запалка и работи. Е, взимай си, бе. Остана само едно нещо. Е, това кое? Някаква дума. А, има останки от пуканки вътре. А? Останки от пуканки. Дявлите, това ни какво логика. Не, не, не. Не, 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 пише така. Остана едно пише нещо, хора. Това е последното нещо. Не отваряй лош късмет. Не отваря това. Защо, е защо, защо, защо всичко е написано кирилица, но, но не ирато? То си бил някакъв много неадекватен, дед го е написал. Да, или, не, Геш, или дед, просто поведения психопат. Може... Нещо не са чува. Ето, не знам, човек пише лош късмет. Да, обаче, обаче нещо натежава самата кутийка, хора, така че може да има нещо да вътре. Да, натежава нещо. Натежава, не са... Може лошия късмет да тежи вътре. Не чува да трака някак или... Да има нещо. Ами нека да проверим тогава какво има. Само изкуша да го отворя. Не дей бе, човек, може да стане нещо лошо. Какво може да стане? Каре, бе, дайте така ще отваря. Не знам, човек. Какво може толкова да стане, човек? Не знам, човек. Това е просто една кутийка. Няма как, аз не вярвам в такива неща, човек. Мисля, че не е възможно. Тук има ефтин изолирван. Ефтин изолирван. Да. Махаме хартийката. Отзаде на хартиката не пиш нещо. Не, нищо. Нищо. Готов съм. Някой ти звъни. Няма нищо в кутията. Тя вече е по-лека, човек. Някакъв номер. Ало? Моля? Моля? Какво? Я пак? Какво? Вдигате... Вдигате кола... Как ще му вдигате колата? Какъв е този номер 01, човек? Какво? Ма той е 3 през нощта, как ще му вдигнете колата? Затвори ли? Ооо, хора, чек, това беше да... мега странно. Този номер видяхте ли? Беше само 0-1-0-1. Така продължаваше, човек, и казаха, че му вдигат колата от нищото. Как през 3 през нощта ще вдигнат колата, бе? Това не е нормално. Това не е възможно, да, човек. Абе да слизаме надолу бързо и да видим какво се случва. Готови сме да потегнем. Какво в 3 часа ще тигнат колата, човек? Това наистина не е нормално. Давай да минем. Ей, сега трябва да чакаме колите.
смешно. Виждаш ли колата някъде? Там където е остайка. Фаща ли? Къде е колата? Просто сламеха нещо тук някъде ще я взема. Да бе? Аз мисля, че е ще късно, но няма ли може да? Не знам човек. Никъде тук не виждам неговата кола. И аз човек. На полицията ли да звънем? Не знам, не знам човек. Аз искам да погледам още малко много. Да погледам човек. Вижте там долу има някакви кола бе. Която се отделя от другите. Прилича на, прилича на нейната виж. Прилича, прилича, но не знам къде тя. Я виж номера същия ли? Оу, шит! Как така фаровица пуснаха са ми, бе? Не! Купе това, бе! Купе това, бе! Тая кола, хора, хора, хора! Тая кола просто тръгна сама от мистото, запали фар. Тази мъж на газ, не мога да подарам просто. Капета! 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 Нямам капета! Капета! Къде са капетата? Нямам капета! Къде са капетата? Нямам! Капета нямаме! Не носим. Калфанта, кюфтета обища. Някакви такива муки буркани. Нямаме тък. Кюфтета бе. Нисите, отде намерихте тая кола? От някъде. Кой бе? Беше отворена и човека каза да се качим. Дихто. И не казва къде да видим, да търсим кюфтета. Бов. Ви ги дават. Не, нямаме кюфтета, който е. Добре, аз съм. Кюфтета се поправяме. Не знам. Добре, няма тройка кебабчета някъде от вас, но майката мога да го. Няма кюфтета. Но само едно кебабче, нямам тройка. Какво правим сега, бе? Какво правим, аз трябва да трябва да не знам хора, за кюфтета говорят тя, бе. Чук 3 часа е гласно, бе. А да ви, вие нормални ли сте, вие просто ни подгонихте от нищо. 3 часа, всякакви ни нормални раз. Абе, кюфтетата е, чек. Кюфтета, бе. Чаме в кал фон тога? Хора, хора, това не е нормално. Хора, това не е. Само може да се случат такива неща. Въоръжен съм неадекватно, човек. Виж ги, те се отдалечават. Ей, лати тука. Как ще вземе ти колата? Идвай тука. Че и бягат. Хора, това такива неща може да се случат само в 3 часа през нощта. Аз лично не вярвам, че може да се случи нещо такова. Точно тези хора се прибър. Аз очаквах нищо да не стане. Просто е така, се отворим кутията, най-нормално да открием някакви неща и това е. А ние какво отваряме и... За момент си помислих, че колата попадаха майка. Ей, те тръгват да бягат! Дей, дей! Хора, смажете лайк бутона, инстаграм и те са долу в описанието, ще ги видите. За да правим, може да такива видео. И се абонирайте за канала ни, за да станем известни и да правим още клипове. Надяваме се видеото. Искате още по-брутални видеа и предизвикателства. Пишете долу в коментарите за нови идеи. До чуване!